както всички вие знаете, понеже защото сте спортни журналисти, знаете, че ФК Векта участва в елитния юношески отбор. Вече трета година подред. Това е един от най-добре представящите отбори от 17 за Пловдив. Миналия сезон завършихме пети, когато беше набор 9-5, и тази година участвам с набор 9-6. Точно с това този отбор е последният проблем, който се оказва между моя клуб и футболен клуб Локомотив Пловдив. Съвсем умишлено не казвам професионален футболен клуб, защото за мен отношението на тези хора няма нищо общо с професионалните ценности, да не говорим за човешки и морални ценности. Какво се случи? Преди началото на сезона имаше опити да бъдат откраднати деца от моят отбор. 9-6. След разговори с така нареченото ръководство, само едно дете премина в Локомотив Пловдив. Асен Самунов, защитник. На полусезона, въпреки дадената дума от тези хора, опитите продължиха. Още 3 деца отидаха в Локомотив на полусезона. Последваха разговори с въпросното ръководство. По една или друга причина, че след се познаваме достатъчно добре. Аз съм дете на лута. Смея да твърда, че винаги съм помагал в каквото мога на този клуб. Въпросните изговорни фактори. Визирам Озунов, Бонев. Дигнаха рамене и ми казаха, ние нищо не мога да направим. Замълчах. Моят отбор беше изправен пред реалната угроза да не може да започне първенството поради липса на състезатели. Говоря на полусезон. Друг е въпросът, че това нещо до някъде е позволено от безумната политика на Футболния съюз относно преминаването на деца от една школа в друга. Беше края на сезона, сега го направиха на полусезона, онзи ден разговарях с тях и викам, добре, що ли го направите направо на полувремето? И да приключим. Седат и ме гледат като вълкал. Но както и да е, това е съвсем друга тема и съвсем друга бира. Въпросните хора се дигнаха рамене, говоря ви за те наречените фактори в Локомотив. Аз също дигнах рамене и тръгна да се оправям. Замълчах си. Не съм свикал пресконференция, не съм дигал гироти. Успях да се справя с този проблем. Намерих деца, 1997 година. И с огромни мъки успях да комплектувам що годе необходимата бройка за започване на първенството. По роя на съдбата първият мач беше точно с Локомотив и точно на този същия терен, където беше преди сгури, съм гълтал тази сгур. За мача имахме една резерва. 9-7 и двама наказани състезатели. Единият състезател беше титулярният ми вратар. И след консултация с треньора решихме, че ще пази втория ми вратар на клуба, който никога през живота си беше започвал титуляр. Стигнахме до левия защитник, който също беше наказан. Просто нямах човек. И въпросният ляв защитник по абсолютна принуда, чисто фактическа, се наложи да играе в този матч. Никога не съм предполагал, че този клуб, на който толкова много съм помагал и бях фен, казвам бях фен, защото това беше последната капка, която приля. След като ги разгромихме на лута, 2-4, и въпреки съдийската помощ от така наречените съдии, за което има жалба в съдийската комисия, и въпросът съдии ще бъдат наказани. Ако някой се интересува от вас,
по Фейсбук страница съм качил творенията на въпросните съдии. Победихме с 2-4. До тук добре. Сметнах, че нещата са приключени и ще вървим напред. Никога не съм предполагал, че въпросните хора, които олицетворяват в момента Локомотив, ще паднат до толкова ниско ниво. Подараха компенсация с цел да спечелят матча. Да, тя ще бъде уважена. Да бъдат живи и здрави. Но, искам само да кажа каква е цената на тези скъпоценни 3 точки. Те пак ще бъдат след нас. Но, цената на тези 3 точки е следната. Първо, в Пловдив и в България имаше един единствен стадион, на който преди футболна среща, средата на футболна среща и след края на футболната среща се свирише един единствен диск. Това бяха песните на Локомотив Пловдив. От неделя това вече не е така и няма да бъде никога така. Второ, нито едно дете, което е от векта в Локомотив, няма да получи бележка. За мен въпросният клуб се приравнява към един друг пловдивски клуб, който си имаме разбираеми топли отношения в кавички. Но мога да кажа, че най-много вреда на мен като клуб ми е нанесъл точно Локомотив Пловдив. Така че, за да прикрият явната си некадърност, въпросните кадри, ръководни, разбирам, защото съм разговарял и с Узунов, разговарял съм и с Бонев. Особено Бонев беше абсолютно, смех да твърда, така прияги нещата, защото все пак той е спортист. Човек каза, че това е смешно, жалко и абсурдно. Казах, Зума, да, така е. Единственото нещо, което искаме е просто си изтеглете тази безумна контестация. Ами аз нищо не мога да направя, как да му кажа на Фиданов. Също беше с Узунов. До тук. За мен тези хора престанаха да съществуват в този момент нататък. Така че, искам да подчертая, че това е само един от многото случаи, които са се отнасяли некоректно към мен, като клуб и като човек. До сега съм търпял, защото бях там. Така че, въпросните хореца, освен всичкото останало, извършиха убийство на един фен. Няма значение. Повече аз на този стадион нямам място. Борис говори за някакво семейство. Черно-бяла общност, локомотивска. Добре, лошо няма. Само че аз отказвам да бъда в едно семейство с такива членове, които за мен нямат достоинство, нямат чест, нямат морал. Не може ти, някой, който ти е помагал толкова много и да е дал толкова много от себе си, да се отнасяш по такъв начин за някакви 3 точки, да прикриеш некадърността на треньорчето на 9-6 и да те наречене шеф на школата. Просто направиха уникална сделка. Не мога да ги разберат тези хора. Пък и отказвам да ги разбирам. Най-смешното в този матч, за който ви казах, е следния факт. Големия, великия клуб, Локомотив, си позволява в матчите елитна юношеска група треньорът, който трябва да води отбора, да отива да води един селски матч в съединение, защото той, между другото, и там се прави на треньор,
със следния аргумент. Те векта нямат отбор, ще ги бием с разлика. Това нещо, което го правят за разделението на контекст. Това е последното нещо, което правят. За тях. Тези хора, защото сред тях има много стойности хора и имам приятели. Те трябва да знаят истината. Точно заради това съм тук. Просто деянията на тези хора, защото за мен това е престъпление, което те извършват, спрямо Локомотив и спрямо всички тези хора, е точно това. Престъпление. Вместо да гледат интересите на клуба, вместо да направят абсолютно всичко възможно, да имат нормални отношения с една от най-добрите школи в България, която през цялото време беше отворена към този клуб, тези хора направиха всичко възможно в услугата на някакви техни цели, долни страсти и ниски интереси, да направят така, че да се стигне до тази пресконференция. Липсата на морал и елементарно мъжко достоинство след изложените факти, според мен, очевидно. Огромният проблем е, че когато става въпрос за спорт, тези неща, като чест, достоинство, мъжкарство, ако щете, са невъзможни. Ако ги няма, не може да се направи нищо. Тяхното отсъствие би било много така добре, прието и нормално, примерно за ръководство на публичен дом, но не е за футболен клуб. Разговарях и с господин Марешки. Опитах се да му обясня проблема. Да, познаваме се лично. Човекът беше абсолютно чистосърдечен и той абсолютно прав. Не ме интересува. И никой не може да го упреква за неговото решение. Защото проблемът не е в господинът Марешки. Проблемът е, че всичките тези приказки за чест, морал, достоинство, не знам си какво, в устата на хората, които изборих, са просто едни празни приказки и шум. Нищо повече. Явно, когато човек е фен и когато обича, той е сляп. Аз прогледнах. Господин Марешки явно не е бил сляп.